Новините накратко. Затова влизаме сега в студиото заедно с доктор Орлин Колев, доктор по конституционно право. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Радвам се да ви видя. Извън декларациите, парламентарните групи и техните заявки, какво следва от тук нататък след гласуването днес? Очакваме то да бъде в посока на това да се отхвърли първия мандат като неуспешен. Така го е депозирала Теменужка Петкова от ГЕРБ в деловодството. И идваме на втория мандат. Кога ще се връчи? Въпрос на решение на президента ли е, пак да кажем, или има срок? Да, няколко са тук въпросите. По-скоро Народното събрание следва да констатира отказа на Мария Габриел да състави правителство. На практика тук тази хипотеза е сходна с подаването на оставка. Но оставка може да се подаде тогава, когато първо имаме избрана личност, нали? Избран държавен орган, и тогава се подава оставка. А във всички останали случаи преди избора е позната е конструкцията на отвода или на отказа. В случая имаме отказ да образува правителство. Тоест декларира воля отрицателна, да, за образуване на правителство. И в този смисъл Народното събрание, освен да констатира, че е запознато с нейната воля, а разбира се, констатацията следва да го следва да отрази в свое решение. Нали, акт на Народното събрание, решение, с което на практика се запознава с нейната воля. Нищо друго освен това не може да направи. Тоест не може да приеме решение в друг смисъл. От тук насетне, след като приключи тази парламентарна... Сега, отделен е въпросът доколко е необходимо това и дали трябва да се случи, но тъй като вече е създаден такъв прецедент, е хубаво да бъде продължен. Нали? Просто конституционната традиция и норма следва да се изпълнява по един утъпкан начин. След като имаме вече прецедент, нека така да продължи. След решението на Народното събрание вече става абсолютно категорично ясно за всички субекти в държавата, включително и за президента, че е невъзможно осъществяването на първия мандат. Следователно се открива нататък процедурата. Т.е. разрешава се на президента да проведе своите консултации с парламентарно представените партии и коалиции, т.е. парламентарните групи, и да връчи за втори пореден път проучвателен мандат за образуване на правителство на кандидат, посочен от втората по численост парламентарна група. Има ли срок за това нещо или не? За консултациите няма. Срок има 7-дневен срок, в който кандидата получи мандата, следва да представи структура и персонален състав на кабинета. И тук само да кажем, да, консултациите пак са с всички парламентарни групи или само с тази, която ще получи втория мандат? Би следвало с всички парламентарни групи. Би следвало са всички. Но начинът, по който следва да се осъществят тези консултации, зависи изцяло от президента. Тоест, той може на практика да проведе тези консултации в един ден с всички парламентарни групи. И на следващия ден да връчи мандат на посочения за кандидат премиер от втората по численост парламентарна група. ППДБ няма да върне скоростно мандата, канят Мария Габриел за премиер. Цитирам ви заглавия на колегите от ОФНЮС. На заседание на парламентарната група на ППДБ е решено да се направи опит за редовен кабинет с втория мандат, научи ОФНЮС от свои източници в Обединението. От решението и ще зависи дали ППДБ ще задържи мандата за целия срок, който им дава Конституцията 7 дни. Ако тя откаже, няма желание от страна на ГЕРБ СДС за подновяване на преговорите, мандатът ще бъде върнат предсрочно, тъй като ППДБ все още гледа и към варианта за избори 2-1 с европейските. Питам аз обаче, колко могат да задържат мандата ППДБ извън упоменатия срок? Изобщо това възможно ли е да се задържи мандат повече от 7 дни? Не. Конституцията в този смисъл на срока е императивен и всяко нарушаване на срока, т.е. по срочи, може по-рано от 7 дни да върнат мандата, но не могат да удължат срока. Т.е. всяко едно посрочие води до неуспешен мандат. В този смисъл президента съвсем спокойно може да започне да връчи трети поред проучвателен мандат по избор, негов избор. Формация. Не следващата по година, а просто парламентарна група. Трета поред, точно така. В броя на мандатите, но по негов избор. Може да е най-малката, може да е ДПС, може да е Възраждане, може да е БСП. Единственото условие е да не са първите две. Да. Точно. А които вече са получили мандат. Добре, ще видим дали наистина ППДБ ще задържат мандата в рамките на тези 7 дни. Повече от тях не могат да вземат като време за размисъл и разговори.
или ще го върнат скоростно. В този ред на мисли да видим дали ще ни помогне изявлението на Бойко Борисов, който вероятно до него е достигнала тази информация, щом е достигнала до нас като журналисти за размислите на ППДБ. Борисов говори тази сутрин в кулоарите. Нека да го чуем, уважаеми зрители, и продължаваме разговора си тук. Един иска кабинета, друг иска прокурора, трети иска регулаторите, четвъртия иска парламента, петия иска всичко. И трябва да участва в едно надговаряне. И ако случайно изпусна дума, да излезат да я развеят след това по телевизията. Затова избрахме преговорен екип, който близо 20 дена преговаря по всички точки. През това време чувахме какви ли не обиди, правеха се какви ли не кръгли маси, с цел да ни сплашат. Само, че не се плашат така лесно, както си мислят. Това, че съм диалогичен, че съм от Сапчип, че винаги славям държавата пред партията, го направих и сега. И казвам на тези, които говорят, че не е имало лидерски срещи. Аз се срещнах с лидерите на ПП Асен Василев и ДБ Атанас Атанасов, лично. Кога? В четвъртък и в петък. Бих казал, моя кабинет, но той е на парламента, затова няма значение къде сме се срещнали. Няма никакво значение. Вече в нашата парламентарна група и в нашата партия категорично никой не желаеше да разговаря с тях. Никой. Защото през всичките тези преговори те се наслушали на обиди. Мисля, че е ясно, че отиваме на избори. Всичко друго, което се случва, е някакъв фарс и мъка. Няма смисъл. Нека да запазят достоинството си всички и да отидем да видим какво доверие ще ни дадат хората. Включвате втори и трети мандат. Изключвате втори и трети мандат, така ли да разбирам? Както чу, господин Борисов изключи втори мандат, аз изключвам третия, кое е при ДПС. Господин Борисов намекна, че имате близост в отношението с Продължаваме промяната, така ли? Точно господин Борисов да го обяснява. Това нещо е, меко казано, смешно. Близо си имаме и с него, и с тях. 9 месеца работихме заедно, всеки ден. Нали, такива закачки, нали, той е бил свидетел, аз съм бил свидетел на всичко. Тъй, че сега всичките да се обясняваме, най-смешно бъде, ако в кампанията се отричаме един от други, ще почне едно говорене кой на кой е близък, нали, само да подчертая, интимно близки не сме. На вас звъняха ли ви чужди министри от чужди държави да ви осъществяват натиск, господин Пеевски? Вижте, казвам едно нещо. По темата, единството, което сме обсъждали по време на техните разговори, беше относно споразумението в частта с конституционното мнозинство, което се изисква за тези органи, които изискват 160 гласа. Министри от чужди държави звъняха ли да ви оказват натиск за състояние? Нататък, колеги. В края на февруари почетният председател Ахмед Доган се обяви срещу избори. Тази ваша позиция сега, че трябва бързо да се върви към избори, в какъв синхрон с неговата визия? Вижте, ние направихме всичко, което можахме, да няма избори. Видяхте, по никакъв начин не се намесахме и чакахме да се разберат. Но както видяхте, те не се разбраха. Има ли някакъв вариант да не се отиде на избори с втория или с третия мандат? Според вас изобщо има ли такъв прозорец? Според мене ППДБ изчерпаха всички възможности да не се отиде на избори. Просто те не трябваше да прекаляват с исканията си, които са несъразмерни на тяхната тежест и нямаше да отидем на избори. Ние ясно бяхме казали, ако се разберат, че ние ще продължим да подкрепяме, защото България не е хубаво да изпада без времето на предсрочни избори. Благодаря ви. Господин Пеевски, не направи ли изявленията на Борисов и на Делян Пеевски от кулоарите на парламента? Пак се стигна до близките взаимоотношения на един и друг политик, което е най-маловажното, по мое мнение, в една такава политическа криза. Така или иначе, обаче, към момента е ясен на курса към предсрочни парламентарни избори, колкото и да им се иска на Продължаваме промяната да водят разговори, да има още малко време за преговори с цел ротация и продължаване на това мнозинство с изпълнителна власт, кабинет. А ще видим какви са разискванията. Колеги, моля на Сплит да даваме през цялото време пленарната зала, за да имам възможността и аз да наблюдавам в кой момент да се прехвърлим директно там. Междувременно тук при мен е доктор Орлин Колев, с когото обсъждаме шестата поправка, която позиционира по по-особен начин служебния кабинет. Веднага колеги направиха своите анализи, че този път Румен Радев като президент и Бойко Борисов ще разпределят министерските кресла с оглед на ограничението, което има президента да избира министър-председател в
една конкретна рамка. Росен Желязков, председател на парламента, който е в момента председател на парламента от ГЕРБ СДС. Димитър Главчев, председател на Сметната палата, също ГЕРБ СДС. Горица Кожарева, заместник-председател на Сметната палата. Тошко Тодоров, заместник-председател на Сметната палата. Димитър Радев, управител на БНБ. Петър Чубанов, управител на БНБ. Познаваме да. Го като представител на ДПС. Андрей Гюров, представител на ПП. Радослав Миленков, подуправител на БНБ, избран по времето на третия кабинет на Бойко Борисов. Диана Ковачева, омбудсман и така нататък. Да. Казахте шестата поправка, но това съвсем не означава, че може да пишем отлична оценка на тези, които са я направили. Нямаме тук корелация, за съжаление. И в този смисъл, действително, алинея 5 на член 99 от Конституцията повелява, че бъдещ, т.е. служебен министър-председател може да бъде един от току-що изброените фигури. Едно от тези лица. В този контекст, за да бъде обаче служебен министър-председател и да имаме служебно правителство, е необходима и санкцията на президента. Без санкцията на президента това не може да се случи. Сега, доколко президента може да се противопостави на проекто кабинета, е въпрос на вътрешна уговорка или да речем консултации и преговори с бъдещия министър-председател. Разбира се, няма държавен орган, който да принуди президента да подпише указ. Но ако не го направи с оглед предложението на бъдещия министър-председател и не се съобрази с него, то тогава ще бъдем изправени пред хипотезата на нарушаване на Конституцията от страна на президента. Ако той откаже да подпише указ за назначаване на служебен кабинет, да. Ще наруши Конституцията? Ами така излиза по смисъла на алинея 5 на член 99. И ако президентът тук е подготвен, т.е. така може да поеме този риск, сега, дали ще се стигне до импичмент, това е съвсем друга основание тема. Основание ли е за импичмент? Ами, не всяко... Действие. Вижте, в теорията и в практиката... Сега, нямаме до тук случай, в който... Да е заведена тази процедура. Така, да е точно така. Да е... имаме опити, но тя не е прераснала в Конституционния съд. Защото първо се развива в Народното събрание. И е хубаво, че нямаме такива случаи. Но в теорията се извежда, че не всяко нарушение на Конституцията от страна на президента е основание да се търси отговорност по реда на член 103 от Конституцията. Това нарушение трябва да бъде съществено. А дали е съществено е въпрос на конкретна преценка. Добре, след малко ще продължим по тази тема, защото вече има едни хипотези, в които ако президентът откаже да назначи служебен кабинет, не може да назначи избори, защото указът за служебна власт е бил в едно изречен с указа за назначаване на избори. Знам, понеже го коментирахме преди да влезем в ефир, че имате прочит над тази хипотеза, доколко тя е релевантна и отговаря на конституционната рамка. След малко ще продължим този разговор. Да чуем генерал Атанас Атанасов от парламентарната трибуна. Специално него като лидер, един от лидерите на ППДБ, защото е интересно как ще действат ППДБ при получаване на втория мандат. Аргумента за това решение на ППДБ е очевидно. По думите им, според тях, хората не искат да ходят на избори и правят всичко възможно, за да не се стигне до там, защото ако се стигне до избори, при липсата на воля от избирателя да се ходи на избори, то политиците ще бъдат намразени буквално. Радостин Василев, след малко в новините от колегите очакваме да чуем неговото изявление като независим народен представител. Господин Колев, да завършим с вас. Стигнахме до член 99-ти. Където продължаваме с мандатите, очевидно отиваме към предсрочни избори, обаче имаме да извървим още път по Конституцията и то е връчването на втория мандат от президента Румен Радев на ППДБ. Решението на ППДБ е на масата вече, от преди минути видяхме го в ефира на живо. Ако обаче и той не се реализира, стигаме до третия мандат. Влизаме в хипотезата, че и трети мандат не се реализира. Какво следва от там нататък? Освен този кабинет, за който вече има опасения, че ще бъде политически зависим в някакъв смисъл заради поправките в Конституцията, може ли президентът, който запита още по време на преди консултациите всъщност, а кой носи политическата отговорност, тъй като той няма да има правото да избира състава на кабинета и министър-председателя, на обща основа имам предвид, без ограничения. Може ли Румен Радев да не подпише указа за служебен кабинет и какво става оттам насетне? Възможно ли е
ситуация, в която се блокират изборите? Сега, много са въпросите. Да. Така, по смисъла на алинея 5, член 99 от Конституцията, президента, след като за трети пореден път парламента се окаже в неспособност да образува редовно правителство, той следва да изпълни две неща. Да назначи служебно правителство, което му е подадено от съответния министър-председател, без той да така на практика да може съществено да се противопостави. И второто задължение е да насрочи избори, и то в двумесечен срок. Сега, доколкото следва да се търси тук в известен смисъл съгласието на президента по отношение на служебното правителство и това, че дори и въпреки с риск, че може да се окаже в позиция на нарушаване на Конституцията, президента може да откаже, то струва ми се, че насрочването на парламентарните избори е задължение, при което президента не може. То зависи от него. Доколкото може да има спор по отношение на служебното правителство и доколкото могат да се договорят министрите между президента и министър-председателя, Конституцията повелява на президента в двумесечен срок да насрочи парламентарни избори, след като имаме трети пореден неуспешен мандат, опит за образуване на правителство. Въпреки че е в едно изречение, то изречение първо на алинея 5 на член 99, следва да разграничим тези две условия, тези две задължения на президент. Едното е по свързано с назначаването на служебното правителство, а другото е с насрочването на парламентарните избори. В този случай ще се изискват два акта на президента. Въпреки че са в едно изречение, ще са необходими два указа. Разбрах. Но завършваме разговора тук с господин Колев и да обобщим, възможен ли е блокаж на избори, ако президентът не подпише указ за служебен кабинет, ако стигнем до там, или тази хипотеза не е оправдана чисто конституционно? Не сме изправени пред такъв риск. Указът, с който се насрочват парламентарни избори, е един и той не подлежи на приподписване. Указът, с който ще се евентуално образува служебно правителство, е различен и е друг, който също не подлежи на приподписване. Благодаря ви, господин Колев. Изпращам ви на живо от студиото ни, колеги. Моля да върнете сплита също така, за да имам поглед към пленарната зала. Драго ми беше, ще ви очаквам отново. Тепърва ще има какво да нищим с вас и да анализираме по отношение на конституционните промени и ходовете на политиците.